така, изтеглих номер 119. Нали така, Данчо? 119 кой? Ами аз съм Ван. 119 Варко? Зора, ти ли си? Не, кой е? 119. Гледай ти хубаво. Ти ли не се? Чакай! Не бързай! Честно! Не грамотен! И какво се излагаш? Да! Той ми бъде! Юлиане! Юлиане! Давай са! 96! 96! Има ли Варко? Check it.
Thank you.
Bavac, da, politika. Борислав и Милан е на опричи, да си знаете кой е вътре, но женски ще видят.
Ženika. Da, ono malo će nešto neke dinjeva. Kad ću poželam, se živi zdravi i veliki nam učite. Да ќе упрегла се малко. Гласни знам, ние техника. Я знам. Караќа го ме разнака? Айде. Yeah.
Vladimir, ki to pera, da se živi zdravi. Vršame s kogo? Давам 200 лева.
Чем? Дай-ка говорю, да знам. Утре! Коли имаш? Ченко, да на своя! Да живи там, после ще разбере. И за сега ще се разбирате. Добър вечер! Първо кучетка на Данчето. Ели само красиви сте, аз не знам. Дай, дай, кажи. 200 лева първата в кучетка на Данчето. Хай, ще помоли. Така ли? Или не? Една дома за две, една паре. Нищо друго. Ямас, най-важно. Ямас! А, това да не мое че може. Ямас! Семейство, стайкови. Бъдещите, сватя. Трават стоява. Не, мале, права на нас от сега. Пастор Билчо, стоява със съпругата си, да е жив и здрав, Богът го пази. Може ли таки да го смеш една две друга, не искаш? Айде, брат. Айде, шипнеш. Нека да имам предвид, че Бог е на първо място и пожелавам на новото семейство на първо място да търсят Господ. И всичко, що имат като желание, като мечти, да дадат правото на Бога, за да може да благославят нити на живота и пръци. Сега и до края в тяхния живот. Да си жив и здрав и те ти благодаря за тези топли думи. Добър вечер, Никсън Черкезов, най-голямата фирма на костюми, Лучински рокли, красиви рокли за сватба. Брат си ми Патрова Нежна, Пущана! Стой! 120 лева дава! Най-добрата фирма на моя брат, центъра на Сливенива магазин, Никсън! Дърги тениски костюми всички има при моя брат, да е жив и здрав до година, там сме на сватба. Тотка и Никито. Яник Друмс със съпругата си дава 100 лева, Марчито, да са живи и здрави и те, Бог да ги благослови. Добър вечер на красивата двойка. Едно романтично така са седнали двамата, да са живи и здрави. Искам подаръка да се вижда, защото е много... Оле, майко, един много ярък подарък. Искам да се вижда. Искам да се вижда. Не, кюфтета няма. Мале, дочум да го дам, там искаш да бързо. Искам да се вижда долното. Долното какво е? Ааа, чакай сега. Ей сега ще го занеса на ножениците, обаче да го покажа на камерата. Ето този прекрасен подарък на ножениците, аплодисменти. Там ще заминяте, когато ни биш това да не забрави сватбения си ден. Ето чантата, заповядайте, много здраве, от ваше приятел. Как се казваше, забрави брат ми? Мустафа и Даниела, патрона, откъде сте? Добре, ще подготвяме. И 120 лева дават на младото семейство. Айде, Марка, калите. Малкичко само, така малко искам. За тарикатите! Чок, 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 чок,
Е, супер си, брат, не да си шепетам. Ай, седи, чакай, бейгар. Къде тръгваме, бе? Лататък му е. Тук къде? Мале, Румен банкомата. Аз знам кой ще купе. Ай, дай. Румен банкомата и неговата жена 150 лева дава. Да са живи и здрави, колеги. Ми, само малко.